Здравейте, уважаеми зрители! Това е Балкан Фолк. Първото предаване за месец декември вече започна. Днес минутите в началото ще отделим за първата част от 60-минутния обзорен филм, който направихме за 15-то издание на Черноморски събор Еврофолк, който по традиция се е провеждан на Южното българско Черноморие. Съборът е един от форумите, който се провежда под егидата на ЕАФ и е част от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Във втората част на предаването пък ще видим класацията ни «Песен на месеца» в пълния й вид. Но нека сега да се потопим в атмосферата на 15-то издание на Черноморския събор. Ще видите дефилето на участниците, много изпълнения, интервюта и задкулисни кадри. Thank you.
Здравейте, добра среща тук в Китен. Как се чувствате сега? Здравствуйте. Ну, очень хорошо, да. Чувстваме се много добре. Ние дойдохме от Якутия. Фестивали ЕФ, я знаю хорошо. Познавам добре фестивалите на ЕФ. Винаги ми харесват. Всичко се организира на много високо ниво. И за това ние винаги идваме с удоволствие на тези фестивали. Участвали сме в Испания, в Чехия, в Израел и сега в България. Когато участваме в фестивали, ние научаваме повече за историята и чуваме повече за родните места на участниците. Сега дойдохме да се представим тук. За трети път участваме специално тук, но в Велико Търново на Балкан Фолк участваме редовно от 2010-та. Само една година пропуснахме. На Хисаря сме участвали също редовно. В Слънчев бряг, Несебър сме участвали, в Бургас. Така че сме много така щастливи, когато участваме в тези фестивали, защото са много добре организирани и много ни радва това, което се случва тук. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Днес е първият ден от 15-то издание на Черноморски събор Еврофолк 2018. Денят съвпада с официалния празник на България 6 септември, датата, на която през 1885 година нашите предци успяват да осъществят съединението на княжество България и източна Румелия. Честит празник! Нека да бъдем единни и силни като нация и толерантни към другите народи. Аплодисменти за всички вас, участниците в събора, които милеете, пазите, развивате и разпространявате фолклорното наследство и допринасяте за съхраняването на българската памет. Аплодисменти! Уважаеми участници, скъпи гости! 15-то издание на Черноморски събор Еврофолк 2018 се провежда от 5 до 10 септември в черноморските градове Царево и Китен, България. И участие в него ще вземат близо 100 фолклорни състава от България, Република Якутия, Русия и Израел. Тук бих искала да ви представя президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, господин Калян Николов, който е сред нас за официалното откриване на форума. Имам удоволствието да ви представя и журиращата комисия. Председател маестро Георги Янков, хоров диригент, лауреат на 5, 6 и 7 републикански фестивали, носител на златни медали, удостоен от Комитета по изкуство и култура със звание първенец и златна значка. Председател на журиращи комисии на музикални празници Еврофолк от 2005 година. Господин Дамян Дамянов, завършил Варненски университет, специално с хореография, ръководител и хореограф на фолклорен танцов клуб Иглика, град Царево, член на журиращи комисии на музикални празници Еврофолк от 2012. И госпожа Мариана Нуцова, етнолог и програмен директор на интернет телевизията Еврофолк, сценарист на телевизионни фолклорни предавания, автор на редица обзорни и етнографски филми, член на журиращи комисии на музикални празници Еврофолк от 2005 година. Уважаеми дами и господа, по повод откриването на Черноморски събор Еврофолк 2018 до организаторите на форума е изпратен поздравителен адрес от кмета на община Царево, инженер Георги Лапчев. В приветствието се казва: скъпи организатори и участници в 15-ти Черноморски събор Еврофолк 2018, за мен е чест, че имам възможност да ви поздравя по случай традиционното ви гостуване в нашия Слънчев град. Позволете ми да изразя своето възхищение за високия професионализъм и неуморим творчески дух. Пожелавам ви много бодрост, здраве и сили. С уважение, инженер Георги Лапчев, кмет на община Царево. Първо, честит празник на всички българи. Това е един
един от най-важните празници за нас. И добре дошли на 15-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Уважаемо жури, уважаеми участници, уважаема публика, чест е за мен, че имам възможността да открия 15-то издание, защото именно тук, в Царево, преди 15 години, поставихме началото на музикални празници Еврофолк. След няколко години успя да просъществува и Европейската асоциация на фолклорните фестивали, именно на основата на музикални празници Еврофолк. Вече в асоциацията членува 450 фестивала, не само от Европа, но почти от цял свят. Визирам и Америка, и Азия. Искам да пожелая на всички участници най-важното да имат здраве, да имат сили да продължават да пазят духа и паметта на своите предци. Искам да благодаря на градовете домакини, град Царево и кметство Китен. И така, официално откривам 15-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Да ви честити и успехи!
дошли коне. Здравейте и добър вечер на всички! Чувстваме се прекрасно и сме много щастливи, че за поредна година участваме на този фестивал. Мисля, че се представихме достойно, чувството беше неописуемо и сме много щастливи. Колко годишни се занимавате с фолклор? От много малки. Мога да кажа, че от 3-4 годишни. Тя още на 3 години спечели първите си награди. На кого искате да благодарите за това, което сте? На нашите родители най-вече, защото те са хората, които ни показаха пътя и продължават да ни напътстват, да ни показват кое е правилното, кое не. И благодарение на тях ние сме това, което сме в момента. Представих се с две народни песни, Геноле и Рано е ранила. Рано е ранила е наша песен от нашия край. Мисля, че се представих достойно, много добре. Много сме благодарни на журито за наградите, с които ни оцениха. Аз изпълних на гадулка една бавна мелодия и една реченица, която всъщност е моя авторска пиеса. По случай завършването ми тази година от музикалното училище Ной Пенелът Пипко в град Плевен. И да, сега поемаме по други пътища. Местим се вече в София. Аз за жалост няма да продължа с музика. Ще следвам история и геополитика на Балканите в Софийския университет, но разбира се, не означава, че ще оставя гадулката и музиката въобще, защото ето такива фестивали ни събират отново и ни карат да си спомняме за фолклор. 2 години бях в музикалното училище в Плевен със специалност поп и джаз пеене, но понеже тя завърши, сега двете заедно се местим в София и там също продължавам 10-ти клас поп и джаз пеене. Но никога не мисля да се отказвам от българския фолклор, защото това е истинското българското, което ни събира. И е така. Година доказахте, че можете. Как се чувствате минути след като получихте задния трофей? Благодаря на организаторите, благодаря на журито. А как се чувстваме? Вие виждате самите емоции и настроението на самата група. Чувстваме се прекрасно, защото доказахме, че можем и продължаваме да се доказваме, че сме едни от добрите родопски състави. Тази година бях подготвил доста разнообразен репертуар с различни песни, различни тактове на песните. Ако ми позволите да изкажа своята благодарност още веднъж на вас като организатори и на всички, които се занимават с тази дейност. Просто организацията тази година ми прави впечатление, че е стегната и има много участници. Гледам, има чак от Яркутия, от Израел и така нататък. Надявам се за до година, както имаме препоръка тук за Велико Търново, за Световна купа по фолклор, ще направим всичко възможно, живи и здрави само да бъдем, да се явиме и там. Но там ще гледаме да бъдем вече в целия формат, пълен състав да бъдем и да покажем това, на което сме способни в пълния му размер. Огън гори, бурна сети, огън гори, бурна сети.
честита награда. Нека благодаря. Да уточним за кой път съставът от село Овчарци печели златното отличие. Това мисля, че доколкото си спомням в библиотеката на редените Златни Орфей, този ни е шестия. Честит да ви е! С какво тази година се изяви ансамбъл Горнополска песен? Ами отново подбрани песни от нашия регион, само че включихме на дечицата и една тракийска песен, за да променим малко, да опитаме и от другите неща, дали са сладки и дали ни отиват, и се оказа много сполучлив избор. Какви други участия имахте през изминалата година? Ами бяхме на 7-8 фестивала в нашия регион. Най-далечния беше в Чупрене, Монтанско. Работи се в читалището в Овчарци. Как успявате да привличате толкова много хора, при това на различни възрасти? Може би любовта към песента. Оттам идва всичко. Имате солистки, имате различни формации, мъжка, женска, смесена. Подчертавам преемствеността при вас. И следващият ми въпрос, има ли семейства в ансамбъла? Има майка и дъщеря, баби и внуци. Да, има и роднински връзки. Чувстваме се отлично и аз съм много щастлив, че пак завоюваме най-големите награди на този фестивал. Идваме от македонския край, от село Катунци, Благоевградска област. Репертуара е от нашия си край, македонския край. Типични песни македонски, в най-различни размери. Така са мелодични песните, пеем за бита, за любовта, повече са така патриотични, за войводи, за комити. Разработките са хубави, така разнообразни, интересни. И виждам, че от публиката се приемат много добре. И от журито, фактически ние, журито най-важно, как ме оценяват. И оцениха нам много достойно. Как действат такива големи награди на състава? Много добре. Подига ни се самочувствието. Самочувствие, но базирано на едно високо качество на изпълненията. Него как постигате? Много труд, много работа. Правим редовно репетиции, ние почивка не знаеме. Yeah.
сме самодейци. Не можем да правим подбор на хората, които участват. Просто който желае, участва в групата. И в резултат на много труд, много репетиции и с помощта на нашия прекрасен музикант Пенчо Пенев постигаме добри резултати. И разбира се, имаме подкрепата винаги на читалищното настоятелство в лицето на нашия председател Бончо Димитров. Изпълнихме 3 песни с смесената група и 2 песни с мъжка. Тези песни са от нашия край, ние сме тракийци. Това са песни, които просто много ни харесват със своето съдържание, с темпото на изпълнение. Казаха, че подкрепяте дейността на читалищните колективи. Защо? Това е основната цел на читалището. Да поддържаме традициите, българския фолклор. Какво изпитвахте, докато те бяха на сцената? Истинско удоволствие. Аз знам възможностите им. На много фестивали сме се представили добре. Нямах съмнение, че и днес ще се представят отлично. Радвам се така, че ръководителът на смесената фолклорна група Танка Митева беше още преди 2 години оценена от Еврофолк като маестро. Колектива така с желание изпълнява фолклорната програма. Разбира се, насякъде е трудно, както и на другите читалища, така и на нас, но се стремиме така да обедняваме, да създаваме колектив и да постигаме резултати. Вече сме в минутите, посветени на класацията ни «Песен на месеца». Тъй като това е първата ни среща за месец декември, то това означава, че ще я видим в пълния и вид. Тоест, в началото ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през месец ноември. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, за да разберем при кого ще отидат музикалните награди на Балкан Фолк. В края на предаването ще видите и четирите предложения, които ще участват в декемврийската класация. Всичко по реда си. Започваме с песните на ноември. През ноември 2018 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Брепетруно». Изпълнението е на женска вокална група за обработен фолклор «Авлигите» от село Тетово, община Русе. Под номер 2 в същата класация и през същия месец участва песента «Дилмано Дилберо». Пеят децата от вокална формация «Шарени маниста», град Пирдоп. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец ноември – «Станкеле». Песента е от репертуара на народен хор при представителя на ансамбъл «Войводинци» в село Войводиново, община Марица. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията «Песен на месец ноември» – «Зюмни ма зюмни» – ансамбъл «Змейчани», село Змейца, община Доспат. Така изглеждаше класацията ни през месец ноември. Сега е време да обявя и песента победител. Тя е с заглавие «Дилмано Дилберо». Изпълняват я представителите на групата «Шарени маниста» от град Пирдоп. Само 2 месеца се задържа тази песен в нашата класация. Това показва, че наистина ви е харесала много. Честито казваме на изпълнителите, на талантливите деца, на техният художествен ръководител Марияна Върбанова. Тук е момента да отбележа, че този състав получи златен медал и беше номиниран за голямата награда на 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Изпълнителите получиха специалната награда на ЕАФ. Казваме им сега честито и ги слушаме още веднъж, този път като победители. Дилмано, дилберо, дилмано, дилберо, кажи ми как се сади пиперо, кажи ми как се сади пиперо, да цъфти, да върже, да цъфти, да върже, да береш, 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 касакаш, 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 помуни га, побуцни га, побуцни га,
Стигнахме и до любимия ми момент, този с менчето. Време е сега да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди. Затова е тук то, защото в него са поставени, написани на листи, имената на всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Няма да губя време в излишни обяснения. И сега ще изтегля първото листче, на което е изписано името на Стефан Тотев от Благоевград. Честит от Ботевград, прощавайте. Стефан Тотев, Ботевград, печели първата награда. За къде ще пътува втората награда? Сега ще разберем и това. Ботевград, Враца. Теменуга Павлова. Явно има изпълнители от този край, точно така. Това може да е единствената причина. Така. И Мария Попова от Златоград, Родопите. Честито казваме и на Мария Попова. Приятели, ако вие не сте спечелили този път, то сега ще имате възможност през декември да гласувате за една от четирите песни, които ще ви предложа в следващите минути. Това ще ви даде шанс в началото на януари да спечелите награда от нашето предаване. А първата песен, която ще си оспорва вашите гласове, е с заглавие Зюмни ма зюмни. Изпълнителите са от село Змейца. Нека да ги чуем. Време е да чуем песента Бре Петруно. Пее женската вокална група за обработен фолклор Авлигите от село Тетово, Русенско. Успех на изпълнителките. Бре Петрунко, мори мала емо, Бре Петрунко, мала емо, ме се йоди ме мори йобидо, се йоди ме йобидо, ме ниде йоро мори не найдо, ниде йоро не найдо, ме ваше село мори до ваше село дор три ора, първо йоро мори Петрунки, първо йоро Петрунки, но Петрунчица мори йорово, Петрунчица йорово. Йос дол иде мори лудомла, йос дол иде лудомла, донесе фана мори на среда. Зарад тебе, моме мари. Така се казва третото предложение, третата песен, която участва в класацията ни през декември. Тя е в изпълнение на женската камерна фолклорна група от Свиленград. Успехи на тези певици, нека да ги чуем. Тодоро. Така се казва четвъртата песен, която участва в класацията. Тя е в изпълнение на смесена фолклорна група от село Радиево. Успех! Музиката
приятели, това беше всичко в днешната ни среща. Сега е ваш ред да гласувате за любимата си песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващата седмица по същото време.